тази вечер от 18 в Алтернативата очаквайте. Колко близо са следващите избори и как ще гласуваме? Водачката на Изправи се мутри вън Майя Манолова. Разговор с продължение. Доктор Мими Виткова и професор Иван Чалъков за скандалните конкурси в здравеопазването, играта с нощ и ваксините и менискусите на премиера в оставка. Пиар с патерица. Експертът Любомир Аламанов за безподобното представление Борисов в болницата. Седмичният коментар на Илиян Василев.